Заведете с въпросите от нашата електронна почта, скъпи приятели. Мартин Даянов се интересува от това защо в крайна сметка Audi и BMW се оттеглят от шампионата за електрически автомобили, насочвани към Формула Е. Да, това е много интересна тема, при положение, че се говори за тотална електрификация на автомобилните производители. По какъв начин Audi решиха да се изтеглят от Формула Е? Изобщо целият концерн Volkswagen реши да прекрати каквито идеи и дейности в автомобилния спорт. Темата е интересна, защото е свързана с това кой как вижда бъдещето на автомобилната индустрия като цяло. И е факт, че има няколко много интересни процеса, които можем да наблюдаваме и които са свързани и с това, за което става дума във въпроса. Според мен един от процесите, една от причините за това Формула Е да загуби, примерно Audi, е свързана с не особено високата популярност на тези състезания. Значи те се провеждат вече години наред, но в крайна сметка зрителската аудитория е доста ниска. На самите състезания преди пандемията още не присъстваше особено голям брой хора, независимо от факта, че те се провеждат в градовете. Някои от надпреварите бяха изключително атрактивни, като битки, като разпределение на силите, и въпреки това спорта не намира достатъчно висока популярност. Една от причините е факта, че голяма част от любителите на автомобилния спорт по принцип са пуритани. Те обичат истинските, класически бензинови двигатели, V8, V12 и така натам. Не се интересуват от малко или повече технологии, които не са в класическия формат на автомобил, на автомобилно състезание. От друга страна, има друг един елемент, който според, пак казвам, експерти, прави Формула Е не така атрактивна. Това е свързано с самата динамичност, с силата на автомобилите, която се сравнява по-скоро с Формула 3, много далече от Формула 1, и факта, че зрителите едва ли не подценяват тези автомобили като динамика, което не знам дали е точно така. Според мен има много наистина допълнителни елементи, които влияят. Формула Е много по-отворена, много отворена в социалните мрежи, всичко може да се гледа, но наистина няма тази популярност, няма тази тежест на Формула 1. И ако, примерно, възприемем така гледната точка на някакви хора в борда на директорите на големите концерни, те са свързани с това, че там си инвестират немалко пари, защото чак сега се говори за някакъв бюджетен таван, примерно при разработките за Формула Е. До момента всичко беше много свободно. Да, окей, кокпитите са еднакви, предната част, аеродинамиката и така натам, но задвижващите системи, там където е същината на успеха, са много скъпи. От друга страна са пряка база за развитието на електроавтомобилите, но пак казвам, хора в борда на директорите казват, окей, това на нас не ни е необходимо, защото парите, които инвестираме там, са твърде големи, а резултата като популярност не е онзи, който ние бихме могли, ако примерно инвестираме тези пари в някакъв друг тип маркетинг или в преки разработки за серийни автомобили. Тоест, има едно много интересно противоречие между хората, които смятат автомобилния спорт по принцип за платформа, на която ти да градиш имидж, и тези, които са на мнение, че той вече е загубил тази своя роля в света на времето. Помните крилатата фраза «печелиш в неделя, продаваш в понеделник». Автомобилният спорт имаше огромно значение за компаниите като популярна платформа. Смята се, че в момента много по-малък брой хора купуват нов автомобил, повлияни от спортните успехи, отколкото примерно през 60-те години. Така че тук е, според мен, също в някаква степен заключен отговор на въпроса защо си тръгват. Просто защото смятат, че спорта, който и да е той, Формула 1 и Световния рали шампионат, вече не носи тази популярност, този имидж, който носеше на времето. А парите стават все по-големи, независимо, че сега, нали, да речем, Формула 1 ще има някакво ограничение на средствата. Знаете колко
Упорити бяха слуховете, те между другото тръгнаха и от връзката на Доменикали с Ауди, за това как, видите ли, те ще влезат във Формула 1 при съставянето на новите правила, макар че те още са в много суров вид. И как от Ауди отрекоха категорично подобна възможност и пак се връщам към общото решение на концерна Volkswagen изобщо да прекратите. Дори и на Pike Peak няма да се качват със електрически автомобил повече. Така че това е виждане, това е решение и винаги в бордовете и на Mercedes и на BMW има в лобите, има надделява едно или друго мнение. Факт е също така, че примерно и при Мерцедес, независимо, че останаха във Формула 1 с отбор, но лобито, което натискаше за това да се изтеглят, примерно от Формула 1, все пак получи частично удовлетворение, защото те продадоха реално половината от своя дял на Ineos. Те държаха 60%, сега с 33%. Тъй, че това са такива едни дълги процеси, които са пряко свързани с популярността на състезанията, изобщо с всичко, което става в света. По какъв начин можеш да влияеш върху твоя клиент. И света се променя и в това отношение. Формула е много симпатичен, много силен, много успешен проект, но в крайна сметка ето, че някои от големите компании вече смятат, че и това не е достатъчно добра платформа за тях. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.